Здравейте, приятели, аз съм Георги и както виждате решихме да направим поредица на Майнкрафт. Така, надявам се да се вижда добре. Сега ще правим нов свят, който да се кръсти, ще се кръсти. Само да му нагласим тези. Не, Create Survival. Само да направим на български играта. Превежда се май. Да, готово. Цъкаме тук. Нов свят. От среда да настройки света. Ще си включим бонус съндък и командите ще ги включим. Дали няма да ги ползвам, може за всеки случай. Ох, добре. Обичам да отварям. Без това от няколко време са. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз съм забравя как се играе, защото трябваше да изтрия и сега да започваме. Света ще бъде YouTube. Едно. Създаване на нов свят. Опа. От време на време ще фокусирам. Или как съм застанал в момента. Сега я затваря бонус съндъчета. Оф, няма. Защото сега виж как съм се нагласила. Окей. Всичко ще се провали. Създава се 300 часа, но успешно. В морето. Не в класа. На полето. Добре. Бонус... Къде ми е бонус честа? Ще даде обаче 3 факли. Това се е нещо. Да, някой глупак може да вземе факлите. Те са жизнено важни, бат. Що фокус се разваля? Фокус се разваля. Сега пак го фокусирай. Не. Трябва ми нещо. Я дайте на салфетки там. Всичките. Желая да успея. Стигаме до крайности. Слагаме салфетки. Слагаме салфетки само. Само за това. Така. Да влезе Майнкрафт. Ай, мога да ви покажа как се направите тайна папка. Много е готино. Така. Добре, перфектно. Отваряме съндъка. Готино. Още от сега ни посреща подобаващо. И кирки. Май инвентара няма да се вижда много добре. Говоря долните нещица. Добре. Така. Преработи това. Не, няма с това да такова. С дървената. Ето че го честата. Не знам как ще кръстя поредицата. Вземи малко дърво. Чакай сега, само да го преработя той. Дървото е жизнено важно, защото ако не таковате дърво, няма да направите пръчки, с които няма да направите кирка, с които няма да може да се вземете кол, с които няма да може да направите факли. И от тези Тихо! С тези факли няма да можете да се осветите така, че мобовете ще ви убият, няма да може да се направите нищо, ще се откажете от Майнкрафт, ще хейтвате играта, както ме хейтва в момента, не знам защо. И така че... Опа, какво стана, бе? Тотален фейл. Ама ще ми чупиш таблета, я... Пусти. Да, от моите пустоти таблета. Нещо така... само да го насечем той тук. С кирка сечем дърво. Ще се направя брадва. После. Като се направиш пинча. Аз създам играта, защото си играе една подобна. Ох, Самуиле. Какво? Знам си я. Тъйно ще гръмне нещо. Да. Сърцето ми. Сърцето си няма никога да гръмне. Сега да преработим тази... Това хубаво дърво. Сега, крафтинг тейбъл. Той е един също от най-важните неща, няма да показвам, защото... Няма да казвам по-скоро, защото ще стане скучен епизода, само с това да ви занимавам. Сега. Овца! Ще убия с меч, ще я направя. Точно за нея специален меч. Дърво.
4 демидж. Давай. Миша, взимай. Чака. Нещо мишката се бъгва. Ето, Добре. Къде си, овцо? Избяга. Овцо! Овцо, къде си? Ето я! Обия. Тя ще ми дава и агнешко, както разбрах, да. Да, агнешко. 2 агнешко. Агнешко, бе. Агнешко. Да, агнескавко. Здравен меч по овцата. Аз само не ми дава вълна, аз С само. 2 удара. Ми тя овцата колко искаш. 10. Голямата дупка. Тъпочия левел макс. Зайче! Ей! Обига. Не! Кацка да го убиеш. Тъпак. Добре, сега с тази кирка. Не мисля първо да се направя и лопата. И кирка. Не кирка. Абе, после колко да прокопая тая шиба на пръст, да стигна до камък, да я изкопая с кирката, да го изкопая този камък с кирката, че да направя нещо смислено. С този камък. Няма не се спилям. Няма да живеем под земята, но може и такава къща да се направим. Ще направим вътре. Добре, 6 минути епизод. Не, няма да е 6 минути. Оставаш 6 минути, не. Ще бъде пълна да си локация. Така. Ще мисля за име също. Може вие също да дадете име. Също искам да кажа за хейтерите. Просто не разбирам с какво съм ви навредил чак толкова. Нали, че да ме хейтвате така, като дори не ме познавате. Не, кой е луд? Аз не съм луд, бе. И по този начин не дразните. Добре. Имам ще камък това. Ока, сега този камък ми остава да си направя... Нещо смислено. Освен това. Така, да си направя каменен меч. Ти имаш дървен. Да си направя чест. Още един. Така. Не, колко съм прост за Бога. Те се стакваха. Ама как колко бързо вече. Аз не разбирам как можеш да пъхнеш чест в чест. Ами, да. Това е странно. Добре. Може да набравя урок как да направим тайна папка, да. Точно. Само с едно плюс, къде горе-долу няма. Зайци смотани! Да, ще ги убия с кефче! Давай малкото погни. Майката я остави. Майката е дебила. Но то няма да ми даде нищо, този малък заек. Не, то не е малък за вида си. Бъгна нещо. За вида си не е малък. Нищо не ми даде. Простотия. Тъпа. Бъгва. Те бъгват. Зайците бъгват. Ама нищо не ти дават. Голяма работа. Сега ще се нам... О, е. Ти като вършиш едно финерче вътре, става страшно. Не са ми нужни. Голямо съм про. Какво ме удари? Ти се удари като да, що после ме го взе този демидж. Защото те бъгнал. Да. Това само в Майнкрафт го може. Сега ще... Видите как се... Добре. Нещо бъгна. Добре, така. Мисля да се заселя някъде тук, като за начало. Че после някаква дървена... Тъмпък бък. Ето, сега така ще бъгва и става да пише. Please, not bug. О, не, пич, аз поудявам. Възслужи някаква врата. Не, чакай само малко да... Усичи. Не, чакай опции. Настройки. Нормално, добре. Така. Настройки през... скин, поне на виждане. 20 зомбита се появяват. Нормално. Нормално. Настройки, контроли, настройки.
Видео настройки. Добре, максимал. О, 120. После ще го такова. Да видим дали ще бъга. Да пък още. Не, ще го направя пак на 120 FPS. Знаеш какво, ще сложим 140. Добре, след секунда изчезва. Съгласен съм. Едно. Ако ще кажеш, се махнеш. Добре. Преди не бъгваш. Преди секунда. О, не, фък. Абе, преди не бъгваше той, бе. Чакай малко са плосна тук. Пу. Майче това място е бъгало. Еми, не знам какво е бъгало, но преди като копаях там камък, нищо не ставаш. В смисъл нямаш такива простоти. Но сколко е ти искат? Но тук... Добре, може да напишете в коментарите как да го правя тая глупост. Смали, още го приче. Абе, ти лут ли се? Чакай, настройки. Цена на колко е? На 140, да, на 120 ще си го направя. Чакай. Графика красива. Красиво. Бърза, красива. Бърза. Аз съм за бърза. То май с тъмни, бе, брате. Дай тук да сложим един крафтинг тейбъл. Да си... Остава сега да си чистим диаманти на Бруно. Не съм читър, бе. Да, съм потикна. Защото си читър. И си направих цялата диаманти на Бруно. И диаманти. Мисля, че ще се оправи бъга. Не. Добре, каквото... Това е готино. Фък. Ма изобщо не ми е готино. Сега да си оставим тия факли. Свичи с тях. Народие. Тъй. Добре. Така. Сега давай да си легнеш малко в леглото. Не. Има още време. 2 часа. Те ще се слият в един незнайно как. Сега. Ще оставяме тук простотийките. Дървените. Дървения вече оставя. Не, чакай, трябва ми да се направя крафтинг тейбъла ми трябва. Да се направя печка. Да, гледам печка. Ето че е печката. Мисля, че бъга ще се оправи, не знам. Той ще сложим той. Проработи си това. Другото дърво. Хора, които гледат клипа, също забравих да ви кажа, че след 25 минути Shadowhex ще има лайвстрим. Гледайте го в Twitch. Ако не го таковате в момента. Ако го гледате горе-долу, когато е качено, то ще стане някъде след около 10 минути, значи ще имате няколко минути да зашляете още, плюс някакво тъпо време там, които трябва да включите. Говориш колко минути? Знам, 14. Ще се наям. 15 стани вече. Доста стани. Няма да му е после да го качим. Само ще преработим той. Опа. Въртички 3. 3 яки въртички. Тъй. Ето е вратата. Това беше всичко от нас. И абонирайте се, дайте положителен вод за клипа. И искам хейтерите да напишат защо ме хейтват и за какво. И чао! Чао!